Казвам се Петя Горанова. Това е дъщеря ми Карина, тя е на 8 години. И двете от около 2 месеца учим в Британика. Аз съм ниво А2, интензивно. Тя е фаундърс ниво, съвсем начално. Доста съм доволна от това, което се случва в Британика, тъй като метода наистина е много, много добър, както за мен, така и за Карина. Ще изкарам няколко нива тук в Британика. Разбира се, трябва ми за работа. Работя в куриерска компания. Там се занимавам с корпоративните клиенти в търговски отдел. Английски ми е нужен за там, но не само за там. Необходим ми е като цяло да имам по-добро самочувствие, повече възможности. След 2 часа и половина, 3 часа с мис Марти, с колегите, мисълта ми започва да тече на английски, защото най-хубавото в Британика е, че граматиката се обяснява на английски, разговорите са изцяло на английски. Цял живот уча английски и все не съм го научила. Всичките ми сега приятели в момента, аз с тях си говоря на английски, тъй като те видяха моя напредък буквално за няма и 2 месеца. Всичките решиха, че се записва в Британика. Абсолютно, за мен онлайн обучението е по-добрия вариант. Аз останах изключително очарована от платформата. Тя е така направена, че имаме опция да си говориме на групи, не всички заедно. Това наистина е изключително, изключително полезно. В началото тръгнах, като казах, че задължително искам присъствено. И когато минахме онлайн, разбрах всъщност, че е много по-добре да сме онлайн, защото аз спестявам поне час и половина време. И мога да съм с нея повече време. Все пак времето е най-ценният ресурс. Определено следващото ниво, когато запиша, като свърши януари месец с това ниво, със сигурност ще го запиша онлайн. Говорихме с колегите от групата и всеки каза всъщност, че се чувства по-добре по този начин. И това пак всичко е благодарение, че платформата наистина създава такава среда, все едно ще си в клас. Със сигурност всички учители са много мили, а имат много добър подход към ученето и към произнасянето на думи. Да пишем, харесваме в часовете, много ми харесва, госпожата ни учи добре. Имаме един голям ABC ноутбук, пишеме буквичките и някои упражнения. Там сме изучили цяла тази буква вече. Миналата година бяхме записали в друга школа, бяхме недоволни, поради което съответно тази година решихме да запишем в Британика. Това е причината да е в втори клас. И ме преместиха тук, където е много по-добре. И много по-добре преподават. Мамо, аз ти пожелавам на тебе да имаш много хубави оценки, да знаеш да разбираш в английски и да го говориш. Мамо, аз на теб ти пожелавам след 2-3 години да се изразяваш свободно на английски и да ходим по много екскурзии. И да отидем в Италия. Точно така.